Ако можеш да върнеш нещо от твоето минало, какво щеш да е то? Ох, Боже! Доста неща бих искал да върна, младостта си, много от моите роднини, много от моите познати, но за жалост това е живота. Но винаги може да се спомним за тях, поне споменът е вечно жив. Това не може никой да се забрави. Има ли любов по днешно време? Истинска любов мисля, че не, но има много неща, от които се възхищавам, от които се преклонявам, но за голямо съжаление много неща зависят от финикийските знаци. Малко неща са с който се борят, когато нямаш пари, автожета е малко трудно. Ако можеш да избереш нещо, едно от тези неща, вяра, любов или тишина, кое щеш да избереш? Извинявай, ама защо да избирам, като и те са добри? Така че, дай Боже, не само те да бъдат, дай Боже, светът да бъде една голяма любов, една голяма вяра, ама и към тишината да има много, много весело.